да е преди Арас. Снимах едно клипче. Той е и зад него има още един, а той даже няма номер. А белгийски, отпред му се вижда белгийския номер. Мотлявиха се, задния го изпреварих още там на Национала. То чак тука. Между другото, сега почва задръстване тук в Google, го виждах. Точно преди да тръгна да снимам клипчето, погледнах Google карти. И сега ще спра на Фалентинето. Те са 5 км до там. 4,6 км. Защото задръстването го дава, че почва преди Фалентине. Ще спра да направя една пауза 45 минути да хапна. Че от сутринта само цигари, кафета, а изядох и магдаленки една опаковка. Айде, почна си. Спираме. Ма сега ще избутам до бензиностанцията. Върлики, че то... Това е така си го даваше в Google карти. Много тъпанарско, защото... Оха! Някакъв прахоляк се дига, ремонт ли има? В смисъл, той има ремонт, ама точно след 10 км. Пасито, пасито. На то са му се запалили спирачките. Леле, как пуши. Не бе, глупости. Запалили са му спирачките. Мокър е пътя и дига, то това не е пушек, това е мъгла. А между другото, понеже е страшно влажно от няколко дни, въздуха, дрехите са ми мокри, всичко е мокро. Вчера как валя жестоко, обаче явно не се е изваляло всичко, защото има облаци. Много е странен климата такъв. Това не е нормално, това е гаранция, пак харповете са пускали нещо. И така, аре, Ванта. Много весело и умната и така.